Гилотината се спусна още в първите минути на първи епизод на Traitors, игра на предатели, и трима участници напуснаха надпреварата. Това бяха водещата на преди обед Оля Маринова, Георги Коджабашев и Диляна Попова. Абсолютно шокиращо, невероятна изненада за мен. На тайна церемония бяха избрани тримата предатели. Имам едно от три, дами и господа. Познах Жорката Янев. Бачорски е вторият предател и актрисата Неве е третият човек, който ще коли и ще беси. Или както тя сама се изрази в епизода, Сокрот се с облаго, со малко кютек, както и беше заглавен първият епизод на Traitors. Какво начало? Повече от шокиран. Все едно гледам Game of Thrones. Честно. Още в първите минути зрителите бяха шокирани. Трима участници не прекрачиха прага на имението. И така имението посреща 22 участника, които ще се надлъгват. Ще има много схеми, много игри, много невероятни развръзки. Чуди се защо държа в ръката си това писмо. Ами лично Владо Карамазов ми го връчи и аз имам отговор на въпроса кой ще е убитият и кой ще напусне предаването. Така че ако искате да разберете, останете до края на видеото. Разбира се, ще се радвам да ме подкрепите, като лайкнете това видео, като лайкнете и предното видео, като коментирате. Нека да заформим една хубава, прилична дискусия, с която да се въвлечем заедно в играта, да разнищим какви ще бъдат ходовете, какви ще бъдат очакванията. Мисля, че ни очаква една епична игра. В първите кадри ни показаха една страхотна филмова атмосфера, един страхотен монтаж. Много филмово, много холивудски, заснето беше всичко. Следващите сцени ни пренесаха в автомобилите, където в 5 автомобила Мерцедес бяха групирани по 5 човека, общо 25 участници. И виждаме кадри как Силвия Петкова казва: дано не са избрали някакви селяци тук, които да участват. Спокойно, Силве, Зоран не е сред участниците. В едната кола беше изключително забавно. Оля Малинова подаде глас с "Ако умрам или загинам", и каква ирония на съдбата, минути по-късно тя загина. Тя беше отстранена и елиминирана от играта, а в нейн палач се превърна не коя да е, а инфлуенсърката Даяна Йорданова. Даянчето с един замах елиминира трима играчи и стратега и татуист Жорката и Диляна Попова заедно с Оля Малинова поеха към София. Честно да ви кажа, дами и господа, е все едно да си пуснал молбата за отпуска при работодателя, букнал си в Booking прекрасното хотелче, отиваш на рецепция и ти казват: съжаляваме, господине, станала е грешка, няма налични свободни места. Не бих искал да съм на място на тези хора. Изключително неприятно. Аз бях в шок. Няколко минути си мислих: сигурно ще ги върнат по някакъв начин. А зрителите, докато успеят да произнесат фамилията на Жорката Коджабашев, и той вече беше елиминиран. Бачорски се спаси, може би остана скрито от зрителите и от монтажа е изрязан момента, в който той смигва на Даянчето и казва 50к. И тя реши да го остави в играта. И много интересно, той беше селектиран като един от предателите. Иначе аз си позволих така от чисто любопитство да проверя как са цените в Бонония Естейт. Това, което видях в Booking, е, че цените варират от 500 до 650 лева нощувката за двойна стая или апартамент. Така че, пирувай Велинград, все още държиш първото място по скъпарство в България. Бих искал да кажа, че още в началото тази ролева игра от страна на продуцентите е страхотна идея. Така може да разкриеш на всички участници, на всички състезатели няколко важни елемента. Първият елемент е кой е най-близък, на кой има доверие. Второ, да покажеш, че на никой не можеш да имаш доверие. И трето, сам да настроиш групата срещу един определен участник, на който му даваш фиктивна власт. Така да се каже, да се превърне палач още в самото начало на предаването. След което участниците започват да се опознават. Забелязвам и ми прави хубаво впечатление, че журналистът Антон Стефанов
е изключително общителен, изключително комуникативен, доста прозорлив. Настъпваме и към церемонията за селектирането на трейтерите. Владо Карамазов обикаля сред мъртвешка тишина. Участниците споделят, че напрежението се реже като с нож. Той съответно селектира тримата човека: актрисата Неве, бизнесменът Даниел Бачорски и инфлуенсърът Георги Янев. Някак си мислих, че няма да се спрат на актьор или актриса, тъй като е доста очевидно да се спреш за тази роля на такъв персонаж. Естествено, това ти дава една внезапна мишена върху теб самия, както виждаме в трейлера за следващия епизод. Неве ще е сред основните заподозрени за прокуждане от имението. След това имаше игра, която казва, че наградният фонд ще бъде събран вследствие на покриване на нормативи. На тази игра ми направи впечатление няколко неща. Първо, още една фигура се оформи като лидер. Това е Владо Николов. Знаем, в един социум една голяма мъжка фигура, още повече с такива постижения в спорта. Моментално става фигура, около която започват да левитират много хора и мисля, че той ще е един от лидерите в имението. Другият лидер е чисто натурално се оформя и Даниел Бачорски. Не за друго, той е бизнесмен, той управлява хора. Още във визитката видяхме, че той управлява над 1000 човека и някак естествено към него се присъединиха Ана Мария и Майя Пълновска. Така не ми прави добро впечатление, че Ана Мария отново иска да влиза в ролята на офицер. Това в точно тази игра крие много опасности, защото Даниел Бачорски като трейтър не може да си позволи да взима решения да убиват само хора извън тяхната коалиция. Оформи се първата стабилна коалиция, около Даниел Бачорски се прикрепиха Ана Мария и Майя. Там на бара беше и Венц, който чисто по-приятелски предложи и Дани Петканов да влезе в тази коалиция. Направиха уж някаква коалиция, но това не може да съществува в никакъв случай в този тип игра. И Даниел Бачорски, ако играе играта умно, той ще елиминира в нощта някой от своята коалиция, за да може да премахне съмнението от останалите играчи върху себе си. Другият елемент, който ми направи впечатление в самата игра, когато Майя и Гъмов намериха амулетите, които са под формата на щит и които ги имунизират за нощта. Майя, какъв опортюнист е само. Майя просто без да се колебае избра личното предимство. Това е човек, който е абсолютно хладнокръвен, идеален за трейтър. Гъмов така беше разколебан, двамата получиха този имунитет, след което ми направи впечатление, че те скриха първоначално, че те са се здобили с такъв имунитет, при което Владо Карамазов в края на играта оповести на висок глас, че има двама, които са спечелили този щит. Те отново не разкриха, че са го спечелили и Гъмов се оказа в една много лоша ситуация, в която той излъга първоначално, че не е спечелил нищо, уж с цел да има непредвидим развой нощта и евентуално да няма жертви, ако някой посегне на него, но то беше повече от очевидно кои са спечелили тези щитове, тъй като беше изключително съмнително на тази загадка, която решаваха, колко бързо се справиха и как в другите загадки се личеше, че хората решават пъзели, редат думи и словосъчетания. Гъмов според мен уклепа нещата тук и няма как да натрупа доверие, даже и при неговата коалиция, която тепърва ще разберем как ще се оформи. Отиваме към самия заключителен етап на епизода. Трейтерите се видяха на тайно място и започнаха да нищят размисли относно това кой да бъде следващата жертва. Обикновено в този тип игра първата жертва е рандъм, произволна, някой от състезателите, който не се набива на очи, някой, който не шуми твърде много, не опитва да се прави на Шерлок Холмс и да разследва. Започнаха да се подхвърлят няколко имена. Бачорски искаше да елиминира силна фигура, Неве не беше на това мнение, даже май изникна някаква лека конфронтация между тях. Дадоха синхрон на Даниел Бачорски, че той
не обича някой да му се прави на учителка. Жорката играе изключително умно, изключително адаптивно и чака търпеливо своя миг и своя момент. Това е един изпечен стратег, бих казал. Не е като да няма опит в други реалитета, а и той е много мислещ. Много мислещ. Съответно, достигнаха до някакво единодушие. 3 имена се спрягаха. Това на актьорът Иван Юруков, на илюзионистът Йордан Белев и на Глория също така. Сега продължаваме дискусията с вторият епизод на предаването. На тайният конклав между предателите стана ясно, че първият убит е актьорът Иван Юруков. Главният довод всъщност дойде от Бачорски, от предприемачът Бачорски, който посочи Иван като човек, който не се поддава на манипулации. Той се усъмнил единствен в него, тъй като му е подхвърлил репликата "Нали ще ме пощадиш тази вечер?" И опасенията бяха, че може да го наклепа на кръглата маса и така да привлече негативен вод към себе си. След това всички оцелели се събраха на закуска, останаха последно да се появят или Иван Юруков, или Глория. Съответно се създаде един много интересен съспенс, кой ще е оцелелият през нощта. И съответно виждаме, че Глория влиза, така Иван Юруков се превръща в първата жертва на предателите. Главният акцент на закуската беше, че Глория сподели, че е получила писмо, в което бива уведомена, че е оцеляла тази нощ. И веднага много бърза реакция на Неве, тя се хвана за това нещо и каза, че и тя е получила писмо. Много рисков ход от страна на актрисата, доста смел. Между другото, аз лично поздравявам, защото тази игра трябва да се играе с смели ходове. Не може предателите постоянно в течение на цялата игра да се спотайват, но има много различни стратегии, по които можеш да играеш. Доста рисков ход. Тук обаче аз съзирам една намеса на продукцията, защото Неве описа точната ситуация, как е получила писмото. Има два вида последствия от тази реакция. Или ти привличаш внимание върху себе си, тя използва историята на Глория, за да може да свали обвиненията от себе си, че е предател. Или пък другият вероятен изход е, че тя се закача за тази история и иска да извлече максимума за себе си, за да може да свали подозренията. И реално, тук смятате ли, че може би има намеса от страна на редакторите, от страна на продукцията и те всъщност застават зад нея и спасяват кожата, като и споделят как точно да разкаже, че е получила писмото. Защото по-късно кадрите ни показват как Глория разпитва как се случи и Неве всъщност си описа ситуацията едно към едно, както го е получила писмото и Глория. Видяхме и съответно истинските кадри. Тук опитността и професионализмът на Неве си проличаха. Тя мисля, че остана доста хладнокръвна, много добра игра от нея, въпреки че и малко рискова. Аз лично не знам дали бих подходил по този начин веднага да тръгвам да правя ходове още на следващия ден след първото ми убийство. Дръзко определено. Видяхме и Дани Петканов, който първо се усъмни в истинността на думите на Неве. Той дискутираше с своята дружка Венци Венц, че това най-вероятно е червен флаг, но после някак си групата уневини Неве. Той пък лично отиде да се извини на актрисата, което не знам, според вас, добър ход ли е това? Първо да хвърляш обвинения, да казваш на един предател: аз бях на 100% сигурен, че ти си предател, но в следващия момент искам да ти се извиня и вече ти не си сред списъка ми с заподозрените. Реално, според мен, в тази игра, да, трябва да търсиш предателя, но не трябва да биеш на очи, че си като някоя хрътка и тръгваш да разследваш постоянно кой е предателя, да тръгваш лично да се извиняваш. Тази цялата информация е изключително ценна за потенциалния предател. Ти не знаеш в кой момент ти споделяш тази информация с неправилния човек. Ти по този начин се превръщаш в един несигурен разследващ и ти ставаш и удобен вод за отхвърляне. Ти се превръщаш в един рандъм вод за отхвърляне. Тук искам да забележите, че е много важно, въпреки че ролята ти е на праведен, мнозинството са праведни, как ще играеш играта, защото ти пак е добре не да играеш като чист, честен човек,
Ами трябва също да правиш ходове, премерени ходове. Когато виждаш едно влияние в цялата група, ти е хубаво да гласуваш заедно с групата, не да отцепваш своя вод, защото после ти хвърляш едни съмнения върху самия себе си. Много пластове крие тази игра. Определено, когато играеш, можеш сам да се оплетеш в собствените си стратегии и мисли. След това видяхме един много интересен разговор насаме между двама от предателите, Бачорски и Георги, които дискутираха как искат да хвърлят под влака симпатичния синоптик Боби. Видяхме и синхрон на Жорката, който казва: ние отцапваме даден човек, хвърляме го на кучетата и те започват да го гонят. Това е класически, мафиотски или върколашки ход. Защо използвам тази терминология? Защото още в първото видео казах, че този реалити формат е инспириран от именно тази настолна и парти игра. Класическо. Хвърляш друг под релсите. И то, забележете, кои се превърнаха в първите жертви на предателите на кръглата маса. Това бяха Боби, Мирела и Мира. Това бяха трите имена, които се спрягаха за предател. Но всички, мисля, че групата осъзнаваха, че те няма как да им бъде поверена тази роля. Но самото внушение и зрънцето на съмнение, което Бачорски и Жорката вкарват в другите играчи, е просто уникално. Те имат уникално влияние, уникално и огромно влияние сред хората. Това се забелязва още от първия епизод. Видяхме как Бачорски сформира една много силна коалиция. Също видяхме, че те използват Венци, Дани Петканов като едни своеобразни прожектори, които им е много лесно да убедят всички останали вотът да е единодушен. И така те просто контролират играта. Не само през нощта, а и през деня. Просто гениално. Тук обаче не смятам, че Бачорски играе съвсем перфектно тази игра. Определено той иска да се превърне в един своеобразен чистач на праведни. Това, което би могло да се окаже пречка за него, е голямото му его, тъй като видяхме и тизър в следващия епизод, че двама предатели се захапват и всъщност Бачорски иска да сготви Неве. Така, сега преминаваме към играта с лодките и понтона. Тук участниците успяха да съберат парите от общия награден фонд, но жертваха общо 10 човека, които не успяха да вземат щит от нощното убийство. Владо Карамазов направи много добра вметка, че този щит защитава играчите само от нощта на убийството, но не и от кръглата маса. Отново монетата има две страни. Разбира се, продуцентите целяха отново групата да се раздели на две, на такива, които правят саможертва, за да не получат щит, и като така може би искат да свалят обвиненията от себе си, че са предатели, или че предател е отишъл на понтона, знаейки, че няма да бъде убит през нощта, и затова избира това нещо. Отново настава объркване сред групата, никой не е на 100% сигурен, затова тази игра е толкова велика, никога не може да си на 100% сигурен. Но какъв ми беше изводът от по-късно дискусията след играта, когато вече трябваше да се подхвърлят имената за гласуване. Трите имена, които се спрягаха за евентуален предател, бяха това на Мирела, Мира и симпатичния синоптик Боби. Прави ви впечатление, че всъщност точно тези имена са на хора, които не са все още толкова въвлечени в играта на предатели, които не се опитат яростно да търсят кои са предателите, които нямат категорично мнение и подозрения, и съответно групата започна да си мисли, че те всъщност прилагат стратегията, в която се правят на умрялата лисица, или по-скоро тиха игра, незабележима игра. Естествено, това цялото нещо, отново искрата е запалена най-вероятно от Георги и Бачорски, защото те играят доста стратегически, с доста вложена мисъл. Но от двамата, между Жорката и Бачорски, аз искам да изтъкна, че Жорката за мен играе доста по-брилянтно. Той смятам, че чака търпеливо своят момент, когато ще нанесе удар, когато ще има ход в тази игра, не бърза. Така настана драматично гласуване, Мирела и Мира бяха с равен вод и трябваше да има прегласуване. Още в началото на тази игра имаше драма. В сезоните на Traitors в другите държави такива равенства има чак в заключителните етапи на надпреварата. Тук го имаме още в
първата кръгла маса. При прегласуването Мира събра най-много гласове и тя напусна като праведен участник. Свобода и любов, за тях живея аз. За свободата бих пожертвал живота си, а за любовта и свободата дори. Шандор Петюфи. С Богом, Мира. Нощта отново събра на таен конклав тримата предатели, започнаха да се хвърлят имена и основните имена, върху които те искаха да се спрат за елиминиране, бяха Гъмов и Силвия Петкова. Бачорски не иска да губи време, иска да елиминира голямо име, защото иска да си направи играта за по-напред по-лека, иска да остане с личности, които той може да манипулира и на които може да влияе. Това ме кара да си мисля, че той ще започне да насажда съмнения към първо Неве и след това и Жорката. Смятам, че той ще иска да остане сам и единствен предател. И сега тук е момента да ви кажа, знаете ли какво се случва, ако предател напусне надпреварата още в първата половина на състезанието. На останалите предатели се дава възможност да назначат нов предател измежду другите играчи. Разбира се, този играч, на който му бъде предоставена тази възможност, има опцията да избере дали да се съгласи или дали да отхвърли това предложение. Вторият напуснал, според мен, почти на 100% съм сигурен, това ще бъде Силвия Петкова. Тя ще бъде следващият убит. Много ще се радвам да коментирате под това видео кой очаквате, че ще бъде елиминиран, кой очаквате, че ще бъде елиминиран и на кръглата маса. Надявам се да ударите палец и да се абонирате за този канал. Обещавам, че ще предоставям качествени анализи и останете и в бъдеще с Studio Traitors. До скоро!